Играчите и собственикът на четвърто дивизионния Палма се трябвало да пътуват за матч с Вила Нова в град Гояния. Малко след излитането от Палма, самолетът е загубил връзка с контролната кула. Няма оцелели, съобщиха и от клуба. Самолетът, който бе управляван от пилота Вагнер, излетя и се разби в края на пистата на летището Кантинс. В него бяха футболистите Лукас Прашедес, Гилер Менуе, Ранули и Маркус Молинари. За съжаление ви съобщаваме, че няма оцелели. Частният самолет, най от клуба, се е разбил в гориста местност. Ръководството на клуб Виланова пусна изявление, в което изразява съжаление, матчът е отменен. Клубът, част от чието играчи загинаха, е основан през 1977 година в град Палмас, столицата на Токандинс, и е печелил 7 пъти регионалното първенство. През 2004 година достигна до четвърт финалите на Копа де Бразил. Преди малко повече от 4 години стана самолетна катастрофа с 81 души на борда в Колумбия включително по-голямата част от отбора на бразилския клуб Чапакуенсе.